Честита Коледа и от нас, дечковци. Желаем ви много здраве, щастие, да се обичате все така силно и дай Боже все повече бебища да се раждат и всяка година да се хвалиме с все по-голяма раждаемост в България и все повече такива прекрасни малки джудженца да ни се раждат и да ни радват. Ето го и Марки, днес е Коледа и е облечен както подобава, като едно малко джудженце. Дядо Коледа е оставил за всички подаръци по тълхата, особено за най-послушните. Батко преди малко си отвори подаръка и ще го донесе да го видите. Сега да видим и за Марк какво е донесъл. Това е неговата първа Коледа. И ще видим колко голям му е подарък. Ако е слушкал много, ще бъде голям подарък. Да, я да помогнем бате. Дай сега да видим бате. Хайде, мамо. Къси, дай мамо на него да къса. Дай на него да къса. Дай, мамо, дай по-силно. Да къса, а така е бой. Бой по тиката. Ехо, какво е това, мамо? Да, я виж какво е това, мамо. Какво ти е подарил дядо Коледа? Какво ни е подарил дядо Коледа? Я виж какво е това. Ех ти хубаво. Интересно. Ето какво ни е подарил дядо Коледа. Това е такава музикална въртележка, която за по-малките прожектира картинки тук отгоре върху тази шапчица, която се върти с играчките, а за по-големите, както може би и Марки, ето тук прожектира горе на тавана най-различни картинки. Мамо, да го донеса ли? Да, мамо, покажи си и твоя подарък. Свири музика. И свири музика. Оме 20 минути. Ела тук. Ела тук се вижда. Мама. Има дистанционно. Да, е се. Бип-бип! Ето по нашия голям подарък за голямото момче. Ето. Не мога да го видя. Ела тук седи, покажи на теб, дядо Коледа, какво ти видя. Чак не мога да го видя, като не видя. Къде си, скри? Дядо Коледа на Алек му донесе такова лего с зомбите и вампири. Такова си я пожелал, такова писмо писано. Духове! Духове, да. Това пишеш в писмото и Алек много е слушал и затова дядо Коледа му е донесъл такъв подарък. Ми донесе пак на две зомби. Марки има и един друг подарък, който нямаше как да се събере поред телхата. Донесъл му е столче за кола за вече големи пораснали дечица. Къде? Мама го е прибрала. И вече няма да се возиме в кошницата, която е за бебенца от 0 до 9 кг, мисля, че. А вече ще е в истинско столче за кола, което е от 9 до 25 кг. Сега отваряме подаръците и след малко отиваме при бабите и дядовците да празнуваме там всички семейни Коледа. Аз веднага отварям подаръка на Марки. Сега след момент, мама, ще го отвориме. Марки иска да ви се похвали с неговата най-нова придобивка. Добре! Ето и придобивката. Най-новата кола, хипер трел. Най-неговото Ферари, на което той много обича да седи. От няколко дена е на нея. И наистина е много щастлив, защото вече е абсолютно самостоятелен, прав на земята и много се радва. Айде, маме, мушки кърчета. Мушка и пантовките. Хоп! Айде, покажи на дечко си така, ходиме назад. Както всички деца, Марък и той започва да ходи назад. И му е много интересно и забавно. Елхата все още е здрава и цяла. Марк, я виж къде снима там тати. Къде снима там тати? Откакто е на проходилката, наистина голям интерес за него представлява Елхата. За сега все още е цяла. Хубаво си Коледа вече. Значи има това да свири нищо. Да, проходилката и свири. Между другото, сега го виждам, че тръгва и напред. Като че ли да ходи, отблъсква се някак си. Я покажи, мамо, как свири колата, как прави брум-брум. Как прави брум-брум колата? Така ли си? Така ли свири? Покажи, мамо, как прави брум-брум, ето така. Брум-брум.
дечковци, това е по-интересното от нас за сега. Както виждате, голяма еуфория, голяма емоция тук покрай Коледа, покрай големите подаръци за малките деца. Всички са много щастливи и пожелавам още веднъж на всички весело изкарване на коледните и новогодишните празници. Бъдете здрави и щастливи. И ви пожелаваме всичко най-хубаво от нас. Целувки коледни, много на всички. Радвайте се на своите дечица. Чао от нас!